Здравейте и добре дошли, приятели, в един нов епизод от каналът на Малкият гараж. Аз съм Божидар и днес ще ви представя с огромно удоволствие три от най-култовите автомобили от поредицата бързи и яростни. Nissan Skyline R34 на Брайан, Toyota Supra също на Брайан и Dodge Charger на Доминик. Това са три от наистина най-култовите автомобили от тази поредица. И са от времето, когато филмът все още се разказваше за коли, а не беше само екшен и престрелки. Нека сега да преминем към първите детайли на този Nissan и да ви споделя малко повече за него. Открих го съвсем случайно в обява на OLX и това, което ми направи впечатление, че цената беше много ниска, а качеството е изключително високо. Преминаваме сега към първите детайли. Виждаме предният капак, който има тези иконични сини линии. Интересното на този модел е, че капакът може да се отваря. Сега ще ви демонстрирам. И можем да надникнем вътре в двигателният отсек. Този двигател е 2,6 литров редови, 6 цилиндров турбодвигател, който разполага с около 280 конски сили по заводски данни, но може да издържи доста повече на тунинг. Затваряме капакът и виждаме тези пластмасови фарове, които много добре имитират стъкло. Отпред ефтината решетка, която е нискокачествен принт, но все пак имаме логото GTR. Също така имаме спортен кулер, на който пише Aero. Преминаваме отстрани, виждаме тези красиви въздуховози. Виждаме джантите с гуми, с грайфер, но тези джанти не са идентичните на модела и това не ми харесва. Отстрани имаме тази легендарна следа от гуми и виждаме, че вратите могат да се отварят и готината изненада тук е, че когато отворим вратата, имаме звук и светлина. Преминаваме отзад и виждаме страхотните детайли отзад. Нещо, което много ми харесва. Гарнето е отцветено и контрастира много добре на дифузора отзад. Имаме някакъв регистрационен номер с случайни букви и цифри, предполагам. Капакът се отваря, багажникът, но вътре няма абсолютно нищо. Просто едно празно дъно. Красивите стопове на GTR и този метален голям спойлер, който допълва автомобилът просто прекрасно. От другата страна отново имаме капачката за резервоара и един механизъм, който забравих да спомена в този модел е, че има pullback механизъм. Може би това го прави да е по-скоро към класът на детските играчки, а не на колекционерските предмети, но за мен този детайл е изключително на високо ниво и не бих го нарекал просто играчка, бих го нарекал колекционерски предмет, който със сигурност ще е краси моят рафт и ще попълни колекцията ми от бързи и яростни. Нека сега да преминем и към малко по-интересната част. А това са именно тези два автомобила на производителят Jada Toys. Ще отворим след малко кутията и ще видим как стоят нещата при този производител. Забравих да спомена, че тук нямаме производител, просто пише Made in China. Нямам представа този Nissan на кой производител е, но със сигурност се е справил добре. Нека да продължим. Отваряме внимателно кутията и можем да извадим тази дълга стойка. Тези два модела със сигурност доста ми харесват на пръв поглед. Нека да свалим тези модели от платформата и да видим какви са техните детайли. Дали Jada могат да ни впечатлят повече от този случайен китайски производител. След малко ще разберем. Двата модела вече са пред мен и ще започна с тази Toyota Supra, която е в много красив оранжев цвят. Предният капак е дълъг. Фаровете са много ефтина пластмаса. Изглеждат ужасно.
Имаме детайл на предният капак, който трябва да представлява изрязка в капака, но в случая изглежда просто като един ефтин принт. Имаме логото на Toyota, което е доста отчетливо и ми харесва. Огромният кулер отпред, тези халогени, предна броня с бодикит, доста раздута броня и този номер 12. Преминаваме отстрани. Този въздуховод, който е доста базов, бих казал. Джантите са страхотни, много добро изпълнение, много добра имитация на хром. Отстрани виждаме това лого. Тези лога искам да кажа, 4 лога и огромно машинно тяло, което буквално се изстрелва напред. Отваряме вратата, която е доста здраво затворена. И виждаме интериорът на моделчето, който е доста детайлен. Цялата насоченост към водача тук се личи. Затваряме вратата и продължаваме. Предният капак и багажникът не се отварят и можем да преминем просто към задницата. Задницата е на, бих казал, средно ниво. Имаме детайли, но не са много добри. Стоповете са пластмасови с простойни точки на тях. Имаме регистрационна табела, на която пише The Fast and the Furious от първият филм. Черно гърне, което виждаме, че не е много добре изрязано. Имаме надпис Supra, имаме още едно лого на Toyota и среден стоп. Спойлерът изглежда ефтин. Напръскане с сива боя, но бих казал, че изпълнението е много ефтино и много китайско. Виждате като детайл. Може би съм малко разочарован от Джада, честно казано. Раздувки по задната броня. От другата страна отново отваряме вратата и виждаме интериорът на автомобила. Седалките могат ли да се регулират? Не могат. Отдолу имаме някакъв детайл под копето. Не ми харесва, че можеше да отсветят задното гърне, но не са го направили. И тук имаме някаква информация, която отсъстваше при моделчето на Nissan Skyline. Честно казано съм малко разочарован от тази Supra, предвид високата цена на тези модели. Тези двата модела са на цена общо от 65 лева и със сигурност не бих казал, че се струва цената от 32,50 на количка. Нека да видим Dodge, може да промени мнението ми. Виждаме големият Supercharger отгоре, който е, бих казал, доста детайлен. Добре изглежда. Предният капак е масивен, дълъг. Предницата лишена от всякакви детайли, но такъв си е моделът на автомобилът по принцип. Преминаваме отстрани и виждаме тези страхотни джанти в стил американски мускул. Много ми харесват и със сигурност са много добро допълнение към цялостната визия на автомобила. Имаме надпис RT отстрани и можем да отворим вратата. Виждаме, че Джада, поне от към интериор, доста добре изпиват нещата, но някак си екстериорът куца според мен. Тази пластмасова рамка отстрани можеше да се постаря да изглежда по-добре. В момента изглежда просто като ефтин 3D принт. Затваряме вратата. Много красива свлечена задница и продължаваме отзад. Виждаме този хромиран бъмпер на задната броня. Двата червени стопа, които са просто червена боя, без някакъв вложен труд като детайл. И виждаме този малък бутон, който цели да отвори багажникът. Капачката на резервоарът е на доста интересно място.
От другата страна нещата стоят по същия начин. Отваряме вратата и отново можем да надникнем в красивият интериор, който поне за него са се постарали доста. Честно казано, от Жада някак се очаквах малко повече. Количката се чувства тежичка, но дъното е пластмасово и някак се усеща ефтино. Пък предвид високата цена, май по-скоро при Жада нещата са маркетинг. Оставям тези два модела тук и този на китайският производител за сравнение. Малко по-голям е, но със сигурност доста по-детайлен. Сега ще качим тези моделчета на платформата и ще имате възможността да ги разгледате от всички страни. Благодаря ви, че гледахте този клип. Абонирайте се за каналът на Малкият гараж и очаквайте скоро още видеа с ревюта на автомобили в мащаб. Чао!